ден сме като художник-инфлуенсър. Естествено, за да балансирам такъв труден живот, се налага да ставам в ранни зори и инфлуенсър ли съм въобще, ако не се събуждам изглеждайки по този начин. Щом деня започва с рисуване кафе, значи ще е хубав ден. Тук конкретно рисувам картинка за друг тикток. Порисувах докато си спя кафето и отидох на фитнес, преди да съм осъзнала колко всъщност рано е да си намеря оправдание да не отида. Рутината ми е едно упражнение тип клек, едно упражнение тип тяга и едно упражнение за изолация на дупето. В конкретния ден ги правя всичките с един крак, но честно казвам, така най-добре си усещам дупето. След като се прибирам, започвам работа по поръчки за ръчно рисувани дрехи. Всъщност с моята най-добра приятелка пуснахме колекция женски екипчета с дракони и японски мотиви. Има черен вариант и розов вариант. Обожавам дизайна и не ми някога ще ми писне да го рисувам, защото е страшно приятно и релаксиращо. После се наконтих и се снимах с една от последните ми картини, за да и направя реклама. И отидох да снимам видео с Данчо, Венци и компания. Мисля, че женското присъствие определено е от полза в тези видеа. После бях на танци на високи токчета. Естествено снимах най-тромавия опит, но доста скоро ходя и определено съм зарибена. След това продължих да рисувам по поръчката до към 11. Ако ви искате да си поръчате ръчно рисувана дреха, с която със сигурност ще се отличавате или пък това конкретно сетче, пишете ми на лично в Instagram.